Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Ето и по-важното от деня. Кренвирши и моцарела с изтекъл срок на годност установи изненадваща проверка на Агенцията по храните. Специфично условие за стопанства под 10 хектара в новото подпомагане. И още, въпреки че изкупните цени на млякото падат, Еврокомисията няма да се намесва на пазара. Държавен фонд Земеделие изплати над 107 милиона лева по схемата за преразпределително плащане. Подпомагане са получили 52 501 земеделски стопани, които са подали заявление за кампания 2022. Ставката е в размер на 140 лева и 81 стотинки за 1 хектар. Тя е определена с заповед на министъра на земеделието. Схемата за преразпределително плащане предоставя подпомагане за първите до 30 хектара, които отговарят на условията по схемата за единно плащане на площ. Кренвирши и моцарела с изтекъл срок на годност установи изненадваща проверка на Българската агенция по безопасност на храните и Комисията за защита на потребителите в търговския обект в Софийския квартал Факултета. Целта на проверката беше да се провери дали на щанда пише една цена, а на касата тя е по-висока. Провери се също етикетирането и сроковете за съхранение. Глобата за изтекъл срок на годност е между 2 и 4 хиляди лева. Днешната проверка по отношение на безопасност на храните показва наличие на около 20 пакетчета кренвирши с изтекъл срок на годност, 5 или 6 март, сега не мога да е уточна, и 5 или 6 пакетчета моцарела, също с наскоро изтекъл срок на годност. На хладилна витрина на Сипна се предлагат сирена, бяло саламурено сирене. По информацията от етикета, от голямата опаковка, от която сиренето е извадено, е бяло саламурено сирене. Но, за да нямаме съмнения, нали? Но все пак ние ще вземем проби от някои от тези сирена, за да се установи има ли наличие на немлечни мазнини, няма ли наличие на немлечни мазнини. Като излязат пробите от за сиренето и за кашкавала, които те са взели, и случай, че се установи, че вътре, че това са имитиращи продукти, ние ще се произнесем при всички положения в посока на нелоялна търговска практика и продаване на качество на продукти, които качество и свойства на продукти, които те не притежават. И това ще е особено притеснително, особено когато става въпрос именно за тези продукти, които Министерството на земеделието констатира, че има най-голям марш от цена на производител до цена на търговец и до крайния потребител. Това, което се предвижда да се направи от правителството, е да се създадат подзаконни нормативни актове, които да дават на потребителя пълна яснота от момента, в който тази цена, каква е цената от когато излиза от производителя, какъв е маржа на цената от производител до търговец, за да може да се прецени и да вземе информирано решение, когато купува стоките в магазина. А господин Алипиев, ще ни кажете ли някаква обобщена информация за хода на проверките до сега? Над 570 проверки, извинявам се, че не мога да вложа такава конкретика, като около 523 са нарушенията. Но най-притеснителното в случая, че разговаряме за близо 218 случая, които се разглеждат и ще бъдат разгледани като нелоялни търговски практики. Това, което е един от основните проблеми на пазара, и това, което реално е предпоставката за изкуствено завишаване на цените. Въпреки че изкупните цени на млякото продължават да падат, Европейската комисия за сега няма да се намесва на пазара. Това се казва в официалния отговор на агрокомисар Янош Войчеховски на парламентарен въпрос от литовски евродепутат. Според Брюксел цените все още са на високо ниво и няма необходимост от интервенция. В своето писмо Войчеховски посочва, че пазарната ориентация на европейската земеделска политика винаги е била в център на общият пазарен механизъм. Затова интервенции под формата на обществено изкупуване са допустими само ако настъпят сериозни изкривявания. Комисията няма да предложи вдигане на референтният праг за цените на държавното изкупуване. Въпреки това ще продължава внимателно да наблюдава развитието
развитието на пазара, обяснява Войчеховски и припомня, че изкупните цени са се покачвали 2 години без прекъсване. Според комисаря, сегашните корекции не са изненадващи, но не водят до пазарни сътресения. Цените започнаха да падат още през декември, когато в Германия килограм консервирано мляко с 4% масленост поевтиня от 0,2 до 59,8 евроцента. Месец по-късно тенденцията се ускори, като някои мандри свиха цените с повече от 10%. Наблюдава се и поевтиняване на биомлякото. През януари неговата цена е паднала с 0,5 цент до 62,6 цента. Биофермерите във Франция са в риск да станат жертва на собствения си успех. Произвеждат прекалено много, а в същото време потреблението се свива. Затова настояват държавата да им помогне. Заради галопиращата инфлация през последните месеци, френските потребители промениха консуматорските си навици и започнаха да пестят от храна. Това доведе до спад на търсенето на биопродукти, изтъкват от Браншовия съюз в своя призив към правителството да отпусне целева помощ. Такава беше обещана лично от министър-председателя Елизабет Борн, а земеделски министър Марк Фресно представи програмата на аграрното изложение в Париж. Според стопаните, предвидените средства са недостатъчни. Аграрното ведомство предвижда създаването на фонд от 10 милиона евро. Ще бъде създадена работна група, която обсъди как делът на биохраните в обществените места за хранене, държавни институции, училища и университети да бъде увеличен до 20%. Освен това, средствата в така наречения фонд за бъдещето на биопроизводството ще бъдат увеличени от 2 на 15 милиона евро. Планирано е и финансирането с до 750 хиляди евро на маркетингова кампания, която да насърчи французите да консумират биохрани. Браншовия съюз изчислява, че 10 милиона означават 166 евро на ферма. Затова настояват да получат минимум 150 милиона евро, с които да бъдат подкрепени свиневъдите, млечните ферми и производителите на плодове и зеленчуци. През 2021 година пазарът за биопродукти във Франция генерира близо 13 милиарда евро оборот, като това са 1,5% по-малко в сравнение с година по-рано. През същата година биоплощите се увеличиха с 12% до над 2 милиона хектара, т.е. 1/10 от обработваемата земя в страната, а оборот на стопанствата надхвърли 57 хиляди. Франция е най-големият производител на биомляко в Европейския съюз. Агрокомисар Янош Войчеховски защити амбицията на Европейската комисия да намали емисиите в животновътството, въпреки че призна слабостите в процеса на събиране на данни, използвани за съставане на предложението. За сега той не вижда необходимост от промяна на правилата. Предложеното от комисията преразглеждане на директивата, представено през миналия април, има за цел да намали вредните емисии, които идват от промишлени инсталации, чийто обхват се разширява, за да включи някои от най-големите животновъдни ферми в Европейския съюз. Според Брюксел, като промишлени инсталации трябва да се смятат и стопанствата с повече от 150 единици едри животни, следователно да бъдат санкционирани съгласно директивата. Не само за фермерите този праг е спорен, отхвърлят го и редица селскостопански министри, които го смятат за твърде нисък и несправедлив, наказващ по-малките стопанства. Според Войчеховски, цялата директива е противоречива, но като член на комисията той е длъжен да подкрепя нейната политика. В интервю за брюкселски медии той призна, че специфичната ситуация в сектора трябва да бъде взета под внимание и посочи, че е представил своите резерви по предложението и успешно е лобирал за увеличаване на цифрата от 100 на 150 единици. За комисаря най-важният въпрос не е броят на добитъка във фермата, а методът на отглеждане. По думите му, по-големите ферми също могат да бъдат устойчиви, например, като практикуват екстензивна и лятна паша. Това не е подобно на промишлеността. Това е въпрос преди всичко на вида земеделие, смята комисарят, посочвайки разликите между фермите за говеда и птици. Войчеховски призна, че данните, на чиято база са направени предложенията, са остарели и че има проблем с системата за събиране на данни, който води до там комисията не винаги да разполага с най-актуалните. Общият размер на подпомагането за земеделските стопани във връзка с войната в Украина ще запази миналогодишната стоеност от 426 милиона лева. Съответно, оставащите 50% в размер на 213 милиона ще бъдат изплатени като втори транш в рамките на календарната 2023 година. Това уточнение направиха от Агроведомството. Мярката за подпомагане на земеделските производители във връзка с войната стартира през миналата година с бюджет от 426 милиона лева. Последствията поставиха българското селско стопанство пред предизвикателства заради безпрецедентното поскъпване на производствени ресурси, енергия, торове, фуражи, несигурност на земеделските пазари и други. В тази връзка и предвид продължаващата криза, Земеделското министерство обоснова необходимостта от своевременна подкрепа и в съвместни усилия с Министерство на финансите беше осигурен бюджет в размер на 213 милиона лева.
Един от стандартите за добро земеделско и екологично състояние, ДЗЕС-7, включва ротация на културите. Тя трябва да се изпълни в рамките на 4 години. Условието не се отнася за стопанства под 10 хектара или ако 75% от обработваемата земя се използва за производство на фуражи. ДЗЕС-7 през 2023 година ще бъде в дерогация. Реалното му прилагане започва от 2024. Ето и подробности по стандарта. Трябва да направим ротация на цялата обработваема земя на ниво стопанство. Да речеме, ще дам пример, имаме 3 култури в стопанството. Примерно пшеница, слънчоглед, ечемик на различните парцели. Това ще рече, че вече едва ли не 35% от стандарта сме го свършили. На следващата година, ако ги изротираме и смениме местата, вече стават 75 или 2 трети. На след третата година, когато ги извъртиме вече още веднъж, вече правим 100% ротация. Това ще рече 100% от референтната 23-та, т.е. след като мине 25-та и 6-та година, трябва да докажем вече, че ние сме направили ротация на всичките парцели. Т.е. за 3 години, след трета година, трябва да докажем, че всеки парцел е сменил основната култура. Тоест, пак, ако говорим на парцел, примерно може да сложим пшеница, след това слънчоглед, след това пак пшеница или ечемик, като угарите също се броят за ротация. Така че при този стандарт по-важното е да знаеме, че когато се получават парцели, които миналата година, примерно не сте ги обработвили вие, вече ще има история. Ще знаеме преди вас кой какво е гледал, и когато заявите, ще знаете и вие какво може, каква култура да заявите, ще се отгледате на този парцел. Няма средни мащаби в птицевъдството. Секторът е поляризиран. От едната страна са големите индустриални ферми, от другата са стопанствата тип заден двор. Нишата по средата е празна или фермите са малко и изпитват трудности. По темата говорим с професор доктор Магдалена Облакова. Тя работи върху селекцията на селскостопански птици в Земеделски институт Стара Загора, част от Селскостопанска академия. Трудно е за средния производител, за този, който се опитва да поддържа по-малко брой животни. Трудно е, защото се увеличи цената на фуражите, а пък концентрирания фураж и всъщност в птицевъдството стойността на 1 кг месо зависи 70-80% от дажбата, всъщност от разхода на фураж, който се използва. И мисля, че с течение на времето ще се балансира цените, потреблението. Сега има една особеност, че с течение на годините и се сменя и конюнктурата на пазара. Хората свикнаха да купуват всичко от супермаркетите и все по-малко задоволяват своите нужди и потребности от личния двор. В тая насока, може би, трябва да се мисли за това как да се задоволят потребностите на тази част от хората, които искат екологично чисти продукти, които са отгледани природосъобразно, които имат, които са хранени с естествени фуражи, с добавяне на биоактивни вещества, които допринасят за по-висока биологична стойност на хранителния продукт. И това е бъдещето, което трябва да насочим ние като научни изследователи, натам да насочим нашите усилия. Това беше централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте сигнали за нередности. От 10 дни ще разберете какво време ни очаква. Не пропускайте и нашата публицистика. Така се разделяме. Приятна вечер!